Ще ти ми правиш живота такова. Не, аз ти кажа по-добре, човек. Да, но ти мисля, че няма тъмно светят дисплеите, само на дълги имам добре. Защото много нагласия. Компютърът Какви го върнала, мали какви да е го? Ей, де. Ей, как се приема, брат. По-добре се лекше много. Бъде къде си, бе? Един път си шимоя лота и ти ме приемата в чертата. Искам да познава пистите. Мисля, че ще е интересно малко да си пози с чай. Като компютърен клуб да е. Трима в мрежа. Ще го снимаш ли, бе? Снимам това. Усещам. Ами да.